Хора, докато аз си гледам раницата дали нещо има, напипвам тук нещо твърдо, не от обувките, а напипвам нещо твърдо. И сега ще видим какво е. Ако го отворя. Нещо бяло, нещо, някаква кутия. Сега само да остават малко ще черен екран, докато го извадим това. То било телефон. Телефон, чисто нов телефон. Ще го анбоксам. Чакай да проверя дали имам нещо друго. Кейс за телефона. Айде, ще ги анбоксам. Ето го старият телефон на брат ми. Този ще му го подаря, защото той вече ще му старя, защото той използва ето този, който вече не работи. И ще му подаря този телефон, защото аз имам същия и не ми трябва. Сещате се, като имам такъв телефон, не ми трябва нищо чисто нов, на брат ми трябва. Вместо да използва ето този малкия, да използва големия. Това е за после. Сега ще ми трябва някаква нещо ножица. Говоря. Ето, махам го. Сега е време за другата. И сега. Ето, отвори го и другото. Ето и буклуците, после ще ги изхвърля. Нека да го отвори малко ASMR. Тара. Това е самата кутия. Инструкции има. Вижте колко инструкции има. Сега ще изненадаме брат ми, като му подаря това. Толкова много инструкции има. Ти какво правиш тук? Моята стая. Нищо. Добре. Значи, чао. Чао. Брат ми дойде. Току-що. Ето го телефона. След малко ме извикай. Добре. За да играем. Добре. Та-та-ра-та-та-та. Ето го телефонът. Ще сложим кейса и след това ще извикаме брат ми. Да видим неговата реакция. Само да махнем тези покуци. Слагаме кейса и ще го включим. Ето го самия телефон как изглежда с кейса. Харесва ли ви? Пишете в коментар. Ето ме и мене, ето го моят телефон. Сега ще го извикам брат ми. Кой беше това? Ела брат ми за малко. Ето му краката. Затвори очи бързо. Не гледай. Аз те возя. Само искам да се обадя. Не сега. Имам батерия. Вижте какво прави той. Имам някаква салфетка. Седни тук на моето място. На моето. Отвори очи. Отвори. Изненада. Ето му е реакцията. Внимайте, не го изпълнеш. Той не работи. Той е изключен. Как да го изключа? Задържиш копчето. Сега да приберем настройка, инструкции, бла-бла. Не ми трябва. Ето, вижте го. Включи се.
Ето кутията ще замина тук да я пазим за гаранция. Ако нещо му стане на този телефон. Ето пак му реакцията. Много е весел в момента. Сега ще легна на... Той още е на 6 години и не разбира. Даже съм ти подготвил твоите любими данни, прехвърлих ти ги и ти добавих снимка на твоята най-добра приятелка и тебе. Ето вижте снимката. Харесва ли ви? Да. Това е бестито му, това е той. Много е лаков. Трябва му време малко. Виж какви неща съм ти изтеглил. Вау! И Fortnite! И Fall Guys! Да. Да влезнем веднага в Fortnite. След горе-долу 5 минути ще спра видеото, защото ми остават още 5 минути до 10. Добре се тая. Чао, хора! Не. Да гледам как играе Brawl Stars. Знаеш как се играе, нали? Имам ли Brawl Stars? Ти си дори ще ми направи. Да. Папка му, обаче без Fall Guys не си ми ги спомня. Забравих. То се теглиха. Има и фейк Brawl Stars News. Защото ти обича, иска всичко фейк нещо и да има всички бравари в Brawl Stars. Радостта съм. Чао! Ето ще покажа. Ви покажа другия ми телефон. Другите, те са два били. Единия, ето го, моя. Това е, двата са мои. Вече бяха, защото той му се щупи и му Това дали е той и той се неговия. Това е неговия, това е моя. Ето го и Ето и новия. двата се включват заедно. Да видим какво има вътре в тези два Другия телефона. път ще му подаря синя колонка така. Вау! И ти Защо каза пред мене? Подготвих ти още една изненада. Виж, Друго видео му го. не сега. Ела да анбокснем. Първо, после, като се включва. Имаш си добавено месече като моето. Моето е червен. Ти обичаш червено. Тези телефон двата ги включих едновременно. Този няма. Имаш такова. Това не го знаех, че го имаме. Спряхме го, за да се включат телефоните. Да, той сега в момента като отбоксен първо от моя телефон да го прати тук в YouTube. Той ще анбоксва. Да, първо. Сега мога. Ама изчакай, ти анбоксвай на моята раница. Аз тия неща ги извадих от моята раница без да знам какво е. Сега ще отворим и ще ти покажа какви неща има. Затвори очи бързо и не гледай. Само да извадим кутията. Отвори ги и се обърни. Моя стар, много стар телефон. Ето го стария му телефон. Много стария. Но той вече е развален. Виж си новите маратонки. Извибрира и не работи никак. Виж си новите маратонки. Вау! Знам, 38 номер, нали? Да. И точно твоя. Виж колко работи обаче на свят. Да, ето работи. Той просто е щупен тук и дисплея му заби някак. Сега ще ги приберем. Те са му за първи учебен ден, както и на мене. Аз вече анбокснах моите неща. Това беше втора част, но за раницата трябваше да бъде втора част, но се отказа, че напипвам тук нещо и изваждам телефон и кейс и трябваше да ги съчетая в една част. Даже и в несесера не знаех какво има. Има и още джобове. Мале, значи тук коста, това видео. Ето е такива за мопи кърпи. Оригинално е всичко, даже това е за училище, има такова джобче, където да си задържа нещата. Сега ще ги приберем всичко за 10 секунди и затваряме я. И приключва видеото след като затворим раницата.
и бай-бай!